Това са Вероника и Велко. Тя е на 26 години, а той на 31. Сега сме от тях. Наредили сме осветлението, камерата работи, а ние им задаваме въпроси като, например, какво е според вас любовта? Чувство, Доста странно. да, което обръща живота на 360 градуса. Нещо, което смятам, че всеки човек се стреми да получи и да даде. А какво е ревността? Ревността е нещо, с което човек трябва да се бори. Аз не мисля, че трябва постоянно да му натрапва моята ревност. Тя си е за мене. Сега не мога да му забъркаш отбора да ходи където иска. Щом ревнуваш, значи обичаш. Едното без другото не може някакси. Ако не показваш човека за тебе, че го ревнуваш, значи то няма да разбере, че колко го обичаш. Това не означава, че аз не обичам по-малко. Що ми ревнувам по-малко. Аз трудно изразявам чувства. Наистина. Доста време мисля преди нещо да направя. Но малко се понучих те да прескачам това покрай след като се запознахме с нея. Малко по-лесно ги изразявам вече. Аз бях от този тип хора, който като покажа нещо, гледа околната каква ще е реакцията и така. Винаги с едно го правях, ама сега вече малко по-различно. И скандали не сме имали. Аз смятам, че идва отвътре, а не просто, че не е имало спречквания. Спречквания си има, естествено. Ама то е нормално. Двамата сме като едно цяло. Не мисля само за себе си, мисля за нея. Просто да гледам да отстъпи, защото усещам, че ще станат нещата по-сериозни. Се опитвам така да се муся и да спра да говоря, което не е пък още повече бесява. Винаги трябва да правиш компромиси със себе си и с другите. И аз не правя ли компромис? Правиш? Аз казах общо, го казах, че. Има ли пръст Божий в срещата между двама души? Според мен има. Не знам сега дали е Бог, дали е нещо, но определено има някаква съдба. Не мисля, че сме се срещнали случайно. Да. Както и не мисля, че връзката ни започна случайно едва преди 8 месеца. Ние се познаваме от 5 години. Значи ние винаги, когато сме се виждали, как да се казва, сме си флиртували, закачали сме се. Не сме се отделяли един от друг, де факто. Наистина доста странно се получи. И явно се не било писано, как да се казва, но трябва да преодолеме няколко неща, за да стигнем до тук. Може да се каже, че той беше пръв, обаче мисля, действаше много, много предпазливо. Изобщо не си вярваше. Искал само се въртеше около мене. В смисъл, работеше на едно място. Ние театралната група репетирахме наблизо. Всяка наша почивка той беше при нас. Ако мога да кажа кога на мен ми е просветнало, това беше на екскурзия ходихме до Охрид. Доста голяма компания. Беше много весело. Кое е по-важното? Вярата, надеждата или любовта? Според мен между вярата, надеждата и любовта не може да се прави особено разделение. Не мога да кажа абсолютно кое е най-важното, защото ако си обезверен, едва ли ще почувстваш, че си обичан. Без да се надяваш, че някога ще бъдеш обичан, едва ли можеш да продължиш да живееш. Мисля, че нещата са свързани. От друга страна пък, ако не вярва в себе си, трудно би повярвал в някой друг.
както любовта пък е свързана с вярата, трябва да вярваш на другия и да се надяваш, той да вярва в тебе. Просто са много свързани. Да, и мисля, думите. че от друга страна, когато се появи любовта, вече са налице останалите. Тези картини са рисувани от тях, но напоследък нямат много време, защото скоро е сватбата им. Сега ще ни разкажат за нея. И мислиме си, че сме постигнали така доста стилна сватба, смисъл много изчистена като детайли. Изцяло е в бяло и синьо. Да. И той прави поканите. Поканите, те са цветовата гама бяло-синьо. Решихме не традиционно, защото традиционно винаги може да е в черно и бяло. Не черно и бяло, Но тъмно аз пък цветове. реших да бъда в бяло стъкло с турско синя риза. Чашите ни, ритуалните чаши ще са в синьо стъкло. Моя букет е от сини рози. Роклята е бяла. Доста пишна.
значи едно от нещата, които сме се научили да правим, да мислиме непрекъснато много напред. Сега, ако реша да излеза някъде, примерно да отида да пия една бира, де факто аз това трябва да помисля известно време преди това къде точно да отида. Дали ще има много хора, ще има ли с кой да отида. И... Ще има ли с кой да се пребере? Да, ще има ли с кой да се пребере. Дали има вариант да завали? Защото не може да пребяга и да си вземе. Затова винаги мисля доста така напред. И понякога се случва изведнъж да ти се падне нещо, но и така доста трудно. Справям се с ситуацията, но с доста мислене. Има и още нещо. Значи, той говори тук що за личен план. Относно професионален план, подсъзнателно всички хора, с които имат някакъв проблем, се стараят да бъдат по-добри от останалите. И в повечето случаи успяват всъщност. Защото, примерно, един работодател, ако аз и още някой, който няма никакви физически проблеми, сме на едно ниво умствен багаж, еднакво се справяме с работата, той наистина би бил предпочетен пред мен, защото за мен трябва да се вложи малко труд и малко финанси. За това как дали работното място ще ми е удобно, дали бюрото няма да е прекалено високо или прекалено ниско, дали тоалетната ще е достатъчно широка, за да мога да си направя кръгчето с количката вътре. Нали? Това са финанси, които повечето работодатели не виждат защо трябва да ги дават. Затова аз просто трябва, така са поставени нещата, трябва да съм поне с малко по-добър от останалите, от конкуренцията, за да бъда избран. И за да може той да има стимул да хвърли тези пари по мен. Значи аз приятели имам малко, познати имам много. Значи това са две абсолютно различни неща. Да, аз бързо се опознавам с човек. Някои контакти завързвам. Общите не съм, но да стане моят приятел трябва някакси доста време да мине и доста неща да свършим заедно. Щом ти е приятел и решил да се види с тебе, това означава, че той вече знае, че трябва да дойде. Да прецени, да ме попита къде искаме да отидем. Не той да ми каже, отиваме в това кафе. Не, че се е случило. Отиваме къде си, но той вече е преценил, че ще може да ме качи от там, че ще трябва да ме върне в същото време вкъщи, че не може да му остави там. В такава ситуация е много лесно, наистина много лесно да видиш кой ти е приятел и кой не е. Кой ти е бил просто познат, пък ти си се заблудил за нещо повече. Приятелите станаха, както аз казвам, приятелите станаха познати, а част от познатите станаха истински приятели. Този алтернативен театър работи изцяло в областта на движенческия театър. Не е рамкиран, някакси по-свободен е, повече импровизация има. Някои сме с физически увреждания, някои са без. Доста дълго време играехме в сатиричния театър. И когато излезе нещо ново, наистина залата се изпълва предимно с наши познати. Не сме имали никога пари за реклама, нали, и така нататък. Доста пъти ние сме изненадвали нашата публика, когато почнахме да смесваме различни произведения, като Молиер и Чехов, например. Имаше едно представление, които всичките твърдяха, че са шокирани. За конкурса Мис София получих покана от
Националния център за социална рехабилитация и интеграция. И не знам, първият така и смяхме се, затворих плика и това беше. И майка ми спози така, я какво е това? И аз си казах, тя що не отидеш? Не съм се виждала като човек, който ходи по подиумите. Просто. Никой не ми е хрумвал. Нали? Не съм имала такова желание. Оказва се, че съм се излъгала. Нали? Конкурсът беше наистина така, много добро ниво. Моето увреждане е в последствие, значи аз от 10 години седам на количка. И първите години наистина срещах много съжалителни погледи. И аз не пропусках подобен поглед. Чувствах се много неприятно, естествено. Защото при много хора, които са получили увреждане последствие, има един срам от това нещо. Въпреки, че едва ли някой има вина за това. Но напоследък наистина не забелязвам такива погледи. Наскоро разбрах, че всъщност не погледите са се променили, а че аз съм се променила. Относно съжалението, което хората показват, не го приемам някакси сериозно към себе си. Защото независимо каквото те си мислят понякога, аз знам какъв съм сами аз. И наистина доста неприятно е, когато виждаш такъв поглед. Но пък доста се радвам, че има хора, които все още не го правят от съжаление, а просто искат да помогнат. Аз лично наистина се надявам, че сме постигнали това, което казваш и не будим съжаление. То е сложно наистина, но човек трябва да се бори с това. Аз дори вкъщи много дълго време се борих с това. Значи, примерно се да си... Просто ме мързи да си сипа вода и казвам, съм жадна. Майка ми скачаше веднага, тича, носи ми вода. Това е много дразнещо. Човек в такова положение постоянно има нуждата да се доказва. Не прекалено. В смисъл не поемам някакви рискове, които наистина не мога да поема. Но всичко, което бих могла да свържа сама, си го върша сама. Когато ме мързи, едно е да кажеш, да помолиш, нали, когато... Смисълно да го кажеш, наистина мързи ме, ще го направиш ли? А друго е да използваш това и да кажеш, дай, че не мога да го направя. Много време, дори съм се карала с майка ми за това нещо. Не ме оставя сама нито за секунда. Не ми дава да си обуя чорапа сама, не ми дава да си обуя обувката сама. Нищо не ми дава просто да направя. Наистина, това е от желанието да помогнеш, но всичко си има граници. Значи, трябва да се разбере, че човек си има лично пространство. И
Едно е да нарушиш ти личното си пространство, като кажеш били ми обул чорапа. А друго е, нали, някой директно да го наруши. Като всяко младо семейство, Вероника и Велко имат мечти и планове, които се надяват след време да осъществят. Искат да имат собствено жилище, в което да растат децата им, добър компютър, хубава музика. Но това, което най-много им трябва сега, е кола. Да съберат пари за кола. Много им е нужна. Може да е стара, може да не е много красива, но да се движат с нея из града. Това ще им донесе самочувствие и свобода. Защото за тях разстоянията са много по-големи, отколкото за нас. Вероника и Велко не са родени с късмет. Лишени са от обикновени човешки удоволствия, които ние, здравите, дори не осъзнаваме, че съществуват. Да пресечем улицата, да се качим на тротуара, да притичаме, да се скрием от дъжда. Това са неща, които вършим без да се замислим, а за тях те са невъзможни. С това са се примирили, но човек може да е щастлив и на инвалидна количка. Особено след като намери любовта. Сега, когато са двама, е много различно. Може би хубавото в техния живот предстои,